Moja te molitva, molim te, obnovi този svijet така, че доброто да стане по-голямо от злото. Доброто, което веднага забравя, че дава. Доброто, което никога нищо не иска. Доброто, което твори така, че всеки, който го види, да литне над себе си и над всичко. Моля те, Господи, смъкни на земята непознатата справедливост. Тъй дълго я търсих. Аз искам всички деца да играят здрави и сити, освободени от греха на дедите. Аз искам да видя плода на ума и сърцето, да зрее без червей отвътре, да грее без рани отвън и всеки на своето място от теб отредено да свети, да видя и моята България по-хубава от мечтите ми, като приказка несънувана, като роза току-що разцъфнала, да срещам хора усмихнати, чисти и нежни, да се ръкуваме и наистина да повярваме, че можем просто да се обичаме. Моля те, Господи, този ден искам да видя.